Ледения Моци – зимна класика по хокей на лед в България и то при деца до 12 годишна възраст. Много усмивки, сериозна битка и много майсторски изпълнения с кънки и стикове. С първата в историята зимна класика у нас Българска федерация по хокей на лед се опитва да докосне децата до истинските удоволствия от този иначе мъжки спорт. В най-развитите хокейни страни в света тези двобои, които се играят на открито, са сред най-атрактивните спортни мероприятия. За сравнение, в началото на тази година Монреал победи Бостън в зимната класика в САЩ пред над 67 000 привърженици на играта в Масачузетс. Избрахме най-добрите деца от клубовете на Славия, НСА, ЦСКА, Левски, Ирбис и ги разделихме в два отбора, образно ги кръстихме изток и запад. Битката е здрава на леда. Какво означава за тези деца подобно събитие? Ами голям празник. Това, пак казвам, никога не се е случвало и децата им е интересно. Самия факт, аз като играч, когато бях, нямаше никакви мероприятия, чакахме с нетърпение да имаме мачове. И сега като ръководител на тази федерация искам да ги насита с такива състезания, с крос-айс турнири, халф-айс турнири, зимни класики, матч на звездите и така нататък, защото знам, че това за тях е много голямо преживяване и ще го запомня за цял живот. Президентът на Българска федерация по хокей на лед Мартин Миланов сподели, че се обмисля организиране на зимна класика и при мъжете. Той е категоричен, че тези събития ще зачестяват и за пореден път призова държавата да погледне по-сериозно към хокея на лед. Такъв екзотичен вид спорт се води за нашата държава. Имаме доста талантливи деца, бих казал на ниво както и в чужбина, в Русия, в Канада, в Америка. Но при нас проблема е, че след юношеска възраст нямате никакво развитие, нямаме мъжки отбори. Просто такава ни е социалната система в България. Из две парзалки нищо не мога да се направи. Не става. Според Миланов, именно тези деца, които сега се състезават до 12 годишна възраст, са и най-силното поколение на българския хокей, което след време ще е гръбнака на един силен национален отбор.